и головите. Обаче аз ще отговоря на твоя въпрос така. Вие сте били на изключително много мачове, на мачове и на Лудогорец. Знаете, в тези, така да кажа, по-силни години, които са играли срещу Реал Мадрид, Ливърпул, Арсенал, ПСЖ, когато съм бил аз, така или иначе по някакъв начин отбора се е надигравал. Надигравал се е на базата на качествата на другия отбор, който е притежавал. И с това така е допринасено за отбора да се развие. Защото, пак искам да кажа, тези играчи, те трябва да играят срещу такива отбори. И трябва да се противопоставят. За това така аз малко съжалявам, нали, че головите са 3, дори да бяха 2, дори възможността при 2 на 1 нещо ние да направиме. Но това е, значи футбола е това. Свършва матча и край. Fenerbahçe ile böyle eşit oynamışken kaybetmenize neden olan şey sizce neydi? Tabii ki gollerdi. Ama siz beni eskiden de tanıyorsunuz. Çok fazla maçımızı izlediniz. Ben ne zaman Ludogorets'in başındaysam Liverpool, Real Madrid gibi takımlarla bile oynarken her zaman oyun olarak çoğu zaman onlardan üstün bir oyun oynadık. Ama futbol zaten böyle bir şey. Bence 3 gol olması bizim için kötü oldu. 2 bile çoktu. Yani biz eşit bir futbol oynadık. Аз съм доволен, че в този матч играчите показаха един много добър интелект. Това за мен е изключително важно. Това е момента, в който аз мога да мисля, че отбора може да израсне още. Özellikle çok zeki bir futbol oynamamızdan çok memnunum. Bu bana ileriye doğru umut veriyor ve çok daha iyi olabileceğimizi gösteriyor. Аз мога да кажа за тях поздравление за Фенербахче, за това, което играят, това, което правят. Един изключително добър отбор, адмирации само за отбора. Ben Fenerbahçe için onlar sormadan sadece şunu söyleyebilirim. İnanılmaz bir takım, çok iyi bir takım ve onlar ne yapıyorsa sadece alkışlayabilirim. Благодарим ви. Teşekkürler.